Как се зида в Виетнам? В момента съм на един остров, остров Фукок. Първото интересно как са пространени дрехите. Това е джунгла, ето, от всякъде. Дрехи са прострени, никой не ги краде. По-различно отколкото при нас. Една идея само. Как се зида? Ето, това е външен зид на къща. Това е къща, след малко ще малко повече и за нея. Така, ето как е зидано. Това са тухлите. Всичко е изключително право. Ето ги. Една тухла е горе-долу по-малко от нашите единички. Два пъти ето колко е дълго. Няма в мен рулетка, но ето горе-долу ръката. И ето горе-долу с пръста се види. Изключително здрави. Това е колоната. И това е външен зид. Повтарям, външен зид на къща. Ето го, всичко е идеално право. Продължаваме нататъка. И ето една единична тухла. Всичко е зверски здраво. Мисля ми е много здраво направено. Ето пак колоната с същи тухли, а това вътре е края на парцела. Тук вече са други тухли. Това са горе-долу колкото нашите единички. Ето колко са големи. Дали ще се види, те са обърнати, но... Ето. Тук са произведени. Виетнамския не ми е много силен, но се вижда. Така, тук е извито, защото така е края на парцела, но макар че е извито, зида пак е отвесен. Всичко е направено много добре, здраво. Не е измазано. Виждате как между всичките тухли, между тях има материал. При нас не навсякъде се слага материал, но тук се слага материал между всяка една тухла. Така продължаваме нататък. Тук е малко кучета, но те ни познават. И ето го пак. Умишлено ще дойда от тази страна. Както казвам, тук върви на дъга, защото така върви пътеката, така върви парцела. Но всичко е перфектно. Ето. Всичко е идеално право. Ето. Започна да сече. Защо? Защото в момента е 35 градуса, така ще изчакам да изтине малко камерата и ще продължа с повече информация за къщата. Малко повече информация за строителството в Виетнам. Става въпрос за къщи. Значи къщите, тук данъците се плащат на ширина. Какво значи това нещо? Ето тук от този край до този край къщата е 6 метра. Това е минималния парцел. Не минималния парцел, минималното разстояние, което е за къща. Само да мине колегата и продължавам да обяснявам. Това е минималното разстояние за ширина. За дължина от тук, от предния край до задния край, дали се изразявам правилно, но за дължина често пъти е 20 метра, да не кажа 29, мисля, че е максимум, който съм виждал. Защо? Защото, както казах по-рано, виетнамците плащат данък за лице на улица на къща. Де факто тази къща в момента лицето е горе-долу около 6 метра на ширина. Назад никой не гледа колко е, така че парцелите често пъти са по 30-40 метра от предния край до задния край, така че остават си някакъв двор отпред да има, си паркират коли и мотори, както ти покажа след малко. И отзад също малко пространство, но така се плаща тук данъци. Може да е на един етаж, в това случай на 2 етажа. Като гледам къде е палма, тук спокойно може да си вдигнат хората и трети етаж и никой не им прави проблем. Както казах по-рано за трети път, тук данъците на самата къща или на самата сграда се плащат на ширина на сградата. Сега тези кабели не коментирам, защото така е в повечето държави от Азия. Това е 220 волта, плюс оптики и ред други кабели и кабелчета.
А това е външна стена на сграда. Ето я отдалече и ще приближа. Ето как изглежда, разбира се. Първо ще мина отстрани да се види колко е право, както беше преди малко. Ето всичко е перфектно. Няма и ни най-малко отклонение. Ето штурца. Ето как е завършен и горния ред, но не това искам да покажа. Ето продължаваме нагоре. Виждате тези малките квадратните тухли, които се различават. Първото на всеки 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, на всеки 8 ред виждате как са обърнати тези тухли. Ето ги. Тук са на 8, горе са на малко повече. Ето ги. Това горе ще има някакъв прозорец, както там, или някакъв светъл отвор. Не знам за какво е предвидено. Но първо, ето и горе се виждат пак. И пак. Първото нещо. Второто, виждате къде е стената. Ето това вътре е някаква преградна стена. Виждате колко е тънка. Дали ще издържи, ами със сигурност, защото хората не го правят за първ път. Така. И виждате как стената е вързана, вътрешната преградната стена е вързана с външната. Ето го. С тази тухла, тази. Вижте как е вързвано през всеки. Долу е на третия, на втория, на третия. Вързано е идеално, за да бъде вързана стената, едната с другата, за да се държи и за да не пада, разбира се. Това е една изоставена сграда, по която има работа, но след като се направи, ще стане прекрасно. Ето тук пак по-светлия отвор. Ето долу по-светлия отвор. Отгоре штурца и отгоре под плочата. Горе пак. Ето вижте как е направено.